Я стой така само да го пусна, това Любето звъни. Стой. Ало? Ало? Нищо, брато. Ходихме да се постригваме с Марти при Валентина и сега отиваме до офиса да взема едни чекове и отивам да се видя с Стефа в 5 часа в Балканик. Така. Ти? Добре, то няма да иска сигурно Марти да питам, аз ходих тия там, Mitsubishi и тия уния, викат, кажем за мен, това вечера карта, той е бъл шипа и това ще го кажа, ще видим какво ще такова. Човек, аз не мога да гледам децата, не може, няма как по това. Мисля го, но не мога. Не значи, гледаш, Не, аз вчера не ги гледах, защото той не беше на училище днес, ама днес цял ден тук целия следобед сме с Мартичко и няма какво да прави. Трябва да говоря на Нинджи и не така, отивам за малко да се видя с Стефан и такова. Ти как мина днес, как изкара? Аз мисля да пия на уиски, че ми грем на главата. И много стрес в работата и много всичко. Така. Добре. Ало? Да? Нищо. Не бе, взехме ги вече, сега ще ходим то страна късно, 4:15. Отиваме до офиса да вземем тия чекове да ги вкараме, после отиваме да вземем Макси и отиваме на Нинчите. Да. Няма ти и какво? Чакай следващия път, измори се много. Марти много се харесва, много ти е благодарен, че го пострига. Значи ще почет. Да. Нищо. Така супер броколи. Зелен боб. Ето, ти нищо не искаш. Добре. Да. Благодаря ти за всичко. Днеска загубихме ти половин ден, ама няма кога. Виждаш какъв стрес. Сега отивам да взема чековете от офиса и телефона на Макс и го взимаме Макс и отиваме. Добре. Айде. Чао. Страхотна. Както винаги. Да. Да. Пълно доверие. Айде. Чао. Марти, добре ли си, приятелче? Код Нинджа! Не можах да мърджвам кола, бе, нещо не знам какво, дропа ми го. Ти може би
глупости. Той вика да ходим да играме карти с Мицо, там са били някъде това. Ама аз показах, че не мога, човек. Гледам децата, няма как. Къде да играе карти? При залата на Златко. До вечер? Да. И мене ме знам. Ама не е любиш, Да. И така. Добре, айде се видим след малко. Айде. Чао. Не отиваш, бе. Защо трескаш така? Извинявай. Има какво? Смили си миналата. Да. Само взима нещо от трибуната. Окей. Фащам ти клиенти.